точка, тъй като възникнаха доста въпроси. В понеделник в 9 часа ще се срещна с кандидата за инвеститор. На срещата имам намерение да поканя председателя на Общинския съвет, председателя на Комисията по устройство на територията, председателя на Икономическата комисия и председателя на Комисията по туризъм. Имаме някои въпроси, свързани, които считаме, че следва да обсъдим с кандидата за концесионер и очакваме кандидатът да дойде с пълна яснота за това какво включва конкурсната документация и с ясни стъпки във времето, какво мисли да направи, след което заедно с общинските съветници да очертаем следващите си стъпки. Помолих председателя на Общинския съвет след заседанието на 25-ти, още веднъж с всички общински съветници да обсъдим елементите на условията, за да сме сигурни, че предприемаме възможно най-ясните стъпки. До сега концесията беше пускана два пъти при тези условия. Защо сега не се пуска? Искате да обсъждате първа неща, които вече сте ги решили преди години? Защото това, което сме решили преди години, е решено преди 6 години. Тоест тогава сте взели грешно решение? Не сме взели грешно решение. Подложихме на анализ документацията и стои въпроса, ще бъдат ли актуализирани условията или ще бъдат пуснати такива, каквито са били преди 6 години. Какво ви кара да искате да мислите, че трябва някакъв... Променената икономическа среда. Консултантите съветват да бъдат променени условията. Имаме колебания в това отношение и трябва да го обсъдим с по-широк кръг ангажирани с темата хора. Тоест, до сега чакахме 6 години инвеститор, сега когато има, почваме да протакаме процедура. Имаме въпроси, на които инвеститора трябва да отговори. Примерно, очакването на инвеститора е, че той няма да прави работен проект за ремонта на банята. Искаме да чуем и ясно какво счита, че трябва да направи инвеститора веднага след като получи концесия. Когато се обявява концесия, той нали кандидатства? Да. Не е лично, че като кандидатства ще я получи концесия? Да. Тоест, защо не пуснете, може и други кандидати да има, не само този? Разбира се. Защото искаме да сме сигурни, че предлагаме възможно най-добрите условия на общината. Господин Бояджиев, по какъв въпрос е звънявал преди няколко дни на въпросния инвеститор? Да покани въпросния инвеститор за среща в понеделник в 9 часа. Само за това? Само за това. Тя среща е била оговорена преди това. Не мога да коментирам нещо, на което не съм била свидетел. Господин Бояджиев имаше задача да покани инвеститора на среща в понеделник в 9 часа. А аз поканих представителите на Общинския съвет на тази среща, за да има публичност в водения диалог. Добре, благодаря. Моля? Ако искате, може да поканим някой от вас на срещата. Ако има някакви други въпроси към господин.